За да представи повече по темата, бих искала да поканя на сцената господин Васил Радойновски, управляващ секретарията Радойновски. Точно така. Управляващ секретарията на... Изрично попитах, но се учим през целия живот, нали? Така, това разбрахме от първия панел. Управляващ секретарията на Българо-швейцарската камера. През периода 2015-2017 година той модерира работата на форум «Дуално образование» и Националната координационна група по дуално образование, а от есента на 2018 година ръководи ресурсната работна група към секретарията на Консултативния съвет по професионално образование и обучение към министъра на образованието и науката. Думата е ваша. Благодаря много. Чудесно ме представихте. С изключение на фамилията, всичко беше точно. Благодаря ви. Виждам, че сме малко и предлагам да преминем в по-такъв свободен формат. Когато искате да запитате нещо, просто дайте знак по време на моето изказване. Така че мисля, че ще е по-интересно и по подходящо в такава форма да направим нашия разговор. Колко от вас са чували за проект Домино и знаят за какво става въпрос? И грешно задал въпрос, колко от вас не са чували за проект Домино? 1, 2, 3, 4, 5. А, добре. Добре, все пак. Предизвикахте интереса ми, така да се каже, защото за хората, които са чували, надявам се той да не е нов и да няма тайни. В началото ще ви дам няколко факти за това какво е в момента състоянието на проект Домино и колко са участниците, от какви сфери. Като след това ще ви разкажа малко повече за това какво направихме през тези вече 4 години по отношение на стимулиране на партньорствата, организирането на партньорствата между бизнеса, между професионалните гимназии и между държавните институции в лицето на Министерството на образованието, също така и на място, с общините и с местните власти. И искрено се надявам тази практика, която сме въвели до момента да продължи. Ще ви кажа какво правим за това всъщност дуалното образование да не свърши в България с края на този проект, а как се надяваме това да продължи като полезна практика. Поне за сега резултатите изглеждат обнадеждаващи. Проектът Домино, това му е краткото име, всъщност е в резултат на споразумението между България и Швейцария, което се финансира от швейцарския принос за разширяването на Европа. И интересното като форма, като формат на такъв проект е, че той се реализира на базата на една двустранна спогодба между Швейцарската агенция за международно развитие и от българска страна е подписано от четирима министри. Заместник министър-председателя Дончев тогава и все още, другите вече не са, но министъра на икономиката, министъра на труда и социалната политика и министъра на образованието и науката. Тоест, от самия факт на подпис на това споразумение би трябвало да следва, че всички тези страни активно участват в него и допринасят за неговата реализация. Разбира се, всичко на хартия стои много добре. На практика тези партньорства се надава да бъдат доказвани ежедневно и да бъдат търсени интересни, иновативни начини, как да бъдат стимулирани, развивани, да се изграждат по иновативен начин и в крайна сметка да дадат до конкретен резултат. Виждате, че проектът всъщност не си поставя за цел реформа на цялостното професионално образование в България, по-скоро идеята е да се създаде един модел, който да бъде възможно да бъде успешно реализиран в България на базата на швейцарския опит в професионалното образование. Започна реализацията в началото на 2015 година, като през първата учебна година 2015-2016 с две професии в две професионални гимназии и с може би 6 или 7 фирми, партньори. Виждате, всяка следваща година се добавяха още 2-3 професии. Още веднъж идеята е да се създаде модел, който да може да бъде репликиран, казано на български, повторен успешно, а не толкова да се измени цялата система, като очевидно
авторите на проекта са разчитали на това, че ако проектът е успешен от българска страна, той ще бъде от само себе си така поет, реализиран, изпълнен, размножен и популяризиран. Следващите две години, виждате кои професии бяха добавени, вече започнахме по три, по четири професии да добавяме. И в момента това, което е резултата към настоящия момент, т.е. края на 2018 година, участват 32 училища, професионални гимназии, 88 паралелки, партньори с 170 фирми. Ще видите как са разпределените като собственост, като големина, като отрасли. И около 1600 ученици в момента се обучават в дуална форма на обучение или както е българския законов термин обучение чрез работа. И не на последно място, това, което трябва да се каже, че всъщност на миналата пролетта на 2018 година завършиха първите деца, които бяха приемали първи пълен курс на обучение и може би около близо 90% от тях останаха на работа в предприятията, където бяха минали обучение или в други предприятия в същото населено място, т.е. в партньорски предприятия. Това е най-общо картата на професионалните гимназии и предприятията, където се провежда дуалното образование. Какво ви прави впечатление? Има бели или как? Какъв е този цвят? Такива петна, които... Е, тук има едно голямо петно, такова празно, тук има едно бяло петно. Какво значи това според вас? Освен, че там няма дуално образование, естествено. Там бизнесът е слаб. Тоест, това е основният извод на нашата работа до момента, който не е кой знае какво откритие. Можем да говорим за реално обучение в работна среда само там, където има критична маса от брой фирми и от добри компании, които са на такова технологично и управленско ниво на развитие, че могат да си позволят да планират поне 3-5 години напред, знаят какво ги очаква, имат капацитет да изградят съответните материални условия в предприятията, за да вземат деца за обучение, могат да си позволят да обучат наставници. Тоест на този етап това е свързано главно с разходи за тях. Така че определено ниво на технологично развитие на фирмите е необходимо. И така или иначе, на този етап основно се очертаха няколко такива силни района, бих казал, където наистина бизнес на такова ниво, че може да си позволи, иска да участва. И макар и все още да приема участието си в дуалното образование като едва ли не част от неговата корпоративна социална отговорност, идеята е да продължим да работим за напред, така че фирмите също да могат да печелят от обучението на тези деца, за да може дългосрочно те да имат интерес да продължават и да развият тази система. Ето какво представляват фирмите. Най-накратко, очудващо за нас, големите фирми са малко по-малко от половината. Имат твърде голям брой малки фирми, което може би в бъдеще ще се окаже не толкова ефективно в България, въпреки че в страните, където се прилага този модел, главно немско говорящите Швейцария, Германия, Австрия, голяма част от фирмите са малки и средни. Очевидно в България не може да се сравнява една малка фирма българска с една швейцарска, германска или австрийска. И това е, без да навлизане в подробности, причините мисля, че са ясни и са обясними. Как стоят секторите, в които се развива дуалното образование? Трябва да ви кажа, че всъщност подбора на професии се извършва основно на базата на проучване, които се правят от една страна обективна информация, от статистиката, от Министерството на економиката, от Министерството и социалната политика. От друга страна, разбира се, и там, където има интерес, където има някаква практика на партньорство между професионалната гимназия и фирмите от региона. Тук плавно ще преминем и към темата за партньорствата. Още един слайд със статистика. Това е другата голяма изненада. Всъщност, чуждестранните фирми, т.е. фирмите, българските фирми с чуждестранно участие или чуждестранна собственост са едва около 20%. И това са главно фирми от страни, където дуалното образование е познато.
Очудващ в началото беше интерес от българските фирми, което всъщност прави много добро впечатление и е важен индикатор за това, че от една страна проблемите с персонала в България са много сериозни, но това не е само в България. От друга страна, че българският бизнес също така може отговорно да се отнася към проблемите на квалификацията, защото в крайна сметка това са негови проблеми. Не само обществени, и двете са верни. До тук има ли въпроси по отношение на данните на статистиката на районите? Добре, преминаваме към, бих казал, по-съществената и по-неизвестната страна на нещата по отношение на това какво правихме за насърчение на партньорствата и как всъщност от самото начало в проекта бяха заложени редица дейности, насочени към това да се създава организация, да се стимулират партньорствата и съвместната работа между публичните и частните институции, защото стана въпрос вече, дуално образование не може да съществува без активното участие на бизнеса. И това е смисълът всъщност на тази форма на обучение. Тук на предните панели чух интересни практики, какво трябва да се прави, например, мисля, че беше директор, като от Видин спомена, че децата трябва, не мога да ходят на практика само един ден в седмицата. Ето това е модела, това е формата, която съществува вече и е нормативно регламентирана в България и позволява всъщност учениците да прекарват по-голямо време в училище, в производственото предприятие и това става на базата на трудов договор, който е изключен между детето чрез неговите родители в 11-12 клас, като навърши 16 години, разбира се, и предприятието. И всъщност на тази основа в 11 клас децата прекарват 2 дена в фирмата, в 12 клас 3 дена в фирмата и целта е да работят реално на реални работни места и да участват в генерирането на добавена стойност. Тоест това да бъде в крайна сметка и ползата от бизнеса, на бизнеса от тези деца, че от една страна те участват реално в производствения процес, от друга страна така се обучават и на практика след завършване на професионалното образование биха могли веднага да започнат на работното място, което съответства на тяхната предута квалификация. Затварям тази скоба за хората, които не са запознати с това какво се прави, как изглежда дуалното образование в България. Какво направихме от самото начало за това да можем да привлечем всички заинтересовани страни към темата дуално образование и как организационно да направим така, че всички да участват от самото начало, равнопоставено, в процеса не само на крайния резултат, но и в процеса на взимане на решение, определение на основните параметри на системата за дуално образование и в крайна сметка така да се ангажираме с реализацията на тази система в България. Това стана през периода 2015-2017 година с създаването на една така, как да кажа, не е орган, защото не е създаден по силата на закон или нормативен акт, по-скоро доброволна структура, която нарекохме форум дуално образование и която имаше за цел официално да допренесе за успешната реформа на българското професионално образование въз основа на положителния опит на проект Домино. Но от друга по-важна страна бяха тези специфичните цели, които си бяхме поставили. На първо място да координира усилията на всички заинтересовани страни, насочени към прилагането на дуалната форма на образование в България. И на второ място, което е още по-важно, да постигне консенсус между тях по основните параметри на дуалната форма на обучение. И дори се опитвахме и чрез дуалното образование да говорим и за професионалното образование в България като цяло, защото в крайна сметка по тази причина, която видяхте на картата, професионалното образование в България не може да бъде само единствено дуално. Просто защото не навсякъде има бизнес. И сега ще ви разкажа малко повече как функционира този форум. Според мен това е един доказано успешен метод за работа с всички заинтересовани страни по въпроси от взаимен интерес. Но може би най-важното е какъв е резултатът от работа на този форум, от тези 2 години работа. В крайна сметка форумът не е орган, затова неговите решения не са задължителни за никого. Но поради факта, че в него участват представители на всички заинтересовани страни, всъщност той може да отправя препоръки, насочени главно към трите министерства, които ви казах, че са страни в спогодбата, към Министерския съвет, също така към парламента, когато става въпрос за законодателни промени
или за актуализиране на нормативни актове, законови или подзаконови, в зависимост от нивото. И всъщност това беше основният резултат от неговата работа. А колко са задължителни тези препоръки за адресатите, в крайна сметка може да се отговорите сами при условие, че те предварително са обсъждани в продължителен период от време и съгласувани и приети с консенсус между представители на всички заинтересовани страни. Всъщност това е голямата сила на този инструмент, наречен форум дуално образование. Без да е задължителен, в крайна сметка той изисква реакция от страна на адресатите, главно държавни институции и органи, за да може да вземат съответни действия. Ето как функционира на практика този форум. Виждате, това са основните групи заинтересовани страни, които бяхме идентифицирали като страни, участници в проекта за дуално образование, държавни институции, местни институции и организации, звено за управление на проекта, браншови смесени камери, работодателски организации, професионални организации, гости и така нататък. Тоест, структурата е интересна, че това са отделни маси. Всяка заинтересована страна е седнала на една отделна маса и тук между 6 и 8, 10 човека има от тази съответна група заинтересовани страни, които, тук виждате изброени, няма да ги чета всичките, които всъщност обсъждат темата, която е зададена първо помежду си. Представете си, ето тук работодателска организация, виждате, тук са 4, петата, която е национална представителна, още не беше идентифицирана 15-та година. Те често не са на едно и също мнение по обсъждания въпрос помежду си. Тоест, силата на този инструмент беше, че първо се формира едно единно мнение между групата за заинтересовани страни, което не се разбира от само себе, че е лесно. И едва на второ ниво дискусията става между масите, между заинтересованите страни. Тоест, на две нива се води дискусията и така става възможно на практика да се постигне консенсус по важните въпроси от взаимен интерес. Това е накратко по функционирането. Друга съществена характеристика е, че форумът заседава в един същ състав в продължение на 2 години. Общо бяха проведени 8 сесии за този период. Тоест има последователност. Всяка сесия започва с преглед на изпълнението на решението от предната сесия. Всичко това се води от независим модератор, който може да осигури възможността на всеки да се изкаже. Това става на базата на етичен кодекс, на правила за работа, които са приети от всички участници на първата сесия единодушно. На практика това е първото упражнение по постигане на консенсус, приемането на правилата за работа. И другото нещо, което е много важно, не знам дали ви направи впечатление, виждате, има само една маса, където са представени държавните институции. Тоест идеята е те да участват като равнопоставен субект в дискусията, без тяхното мнение да може да натежава и да определя резултата. И тук са обобщени всъщност всички препоръки, които бяха дадени. Това е ниво септември-ноември 2017 година. Ако следите последната правна уредба, промените в Закона за професионално образование и обучение, които бяха публикувани в началото на ноември месец, ще видите, че всъщност всички тези препоръки са намерили място в законодателната регламентация в България, главно с промените в Закона за професионално образование и обучение, част от тях с наредбата за обучение чрез работа, а също има препратки и към, например, кодекса за здравното осигуряване, към кодекса на труда. Тук са формулирани така, както бяха записани през 2017 година, защото част от тези регламентации, например, първата, нов тип трудов договор, специално за обучение на ученици в дуална форма, към момента това се оказа голям препаникамък, между другото, какъв да бъде вида на договора, по който се работи. Имаше големи спорове, изключително в парламента, съвместно заседания трите комисии по труда и социалната политика, по образование и наука и по икономика, различни становища на икономическите национално представителните организации и в крайна сметка се реши законодателно, че предложението, което направим от форума, ще бъде нормативно регламентирано по този начин. Няма да ги изброявам, виждате ги, понеже времето сякаш изтече. Тук ми изгасна часовника. Това беше до края на 2017 година, ноември, началото на ноември беше последната сесия на форума. От тук екипа по управление на проекта
както и всички участници на форума, бяха изправени пред голямото предизвикателство. Какво правим от тук нататък? Остава една година до края на проекта. Какво трябва да направим, за да може резултатите да не приключат с края на проекта, да бъдат устойчиви, с друга дума, с една дума, но всъщност да може навсякъде, където има положителна възможност за партньорство между професионална гимназия и местния бизнес, законите в България да позволяват да се провежда дуално образование, без значение в кой сектор, без значение в кое е мястото. В крайна сметка нормативната среда, нормативната регламентация да позволява навсякъде това да е възможно. И затова от началото на тази година всъщност предложихме две нови направления за работа, които изпълнява нашата камера, Българско-Щатска търговска камера. Едното е работата на форума да прерасне в консултативен съвет по професионално образование и обучение към министъра на образованието и науката. На пръв поглед изглежда, че това е същия конструкт, както форума, само че в по-концентриран състав. Истината обаче е, че от нормативна гледна точка това е един орган, който вече е част от българската административна система, защото този орган, Консултативен съвет, се основава въз основа на Закон за администрацията и става част от държавния апарат, държавния механизъм за взимане на решения. Тоест, по този начин успяхме да пренесем модела на работа във форума, вече вграден в административната структура на Министерството на образованието и науката. И въпреки, че започнем работа някъде от последната сесия на форума беше ноември 2017 година, едната препоръка беше да се образува този съвет и всъщност първата сесия на съвета беше проведена 27 септември, с началото на новата учебна година. Трябваха ни близо 10 месеца, за да може да убедим всички заинтересовани страни, че това е нужно. И всъщност този консултативен съвет съдейства на министъра на образованието и науката по всички въпроси, свързани с професионалното образование в България. Професионалното образование и обучение. Тук даже вкарахме и обучението на възрастни, което чисто структурно в нашата администрация е подчинено на Министерството на труда и социалната политика. Виждате, че често на практика става дума за дори различия в политиките на отделните министерства в България в рамките на Министерски съвет. Тоест, тук не говорим само за координация между частния бизнес и образователната система. Тук в един момент, без да искаме, започнахме да помагаме за по-добрата координация между ведомствата, та дори и до парламента, бих казал, стигнахме с тези законодателни промени. Втората сесия на Консултативния съвет беше проведена миналия вторник, всъщност този вторник, тази седмица на 20-ти. И този съвет в момента обсъжда темата за организиране на план приема, което се оказа според практиката основополагащия въпрос, който трябва да бъде решен, за да има някакъв баланс на разпределението на профилиране, между профилирани и професионални гимназии. Имаше много интересни предложения, бяха взети конкретни решения, надявам се те да бъдат изпълнени. И те са по-скоро чисто наистина организационни. Какво организационно трябва да се направи, за да може да бъде реално подобрен този план прием? Защото се оказва на практика, че планирането е едно, но неговото изпълнение по места, главно в областните администрации, в регионалните управления по образование, стават в крайна сметка, крайни резултати се формират там. Интересно, няма да навлизам в подробности. Другия важен съществен елемент беше това, че поради причината, която ви споменах в началото, че в България дуалното образование няма как да бъде единствената форма на професионално обучение, решихме, че е много важно как функционират партньорствата на место между професионална гимназия, една, две или три в един регион, и местния бизнес. Там, където започнахме в началото от 2015 година, в едни райони практиката е добра, която в общи линии е на базата на добрата воля на директора или на директорите на фирмите, но има места, където въпреки голямото желание на фирмите, директор не иска да направи дуална паралелка или въпреки активността на директора, фирмите се дърпат, образно казано. И решихме, че е важно да опитаме да предложим някаква по-добра структура на тези партньорства, която да позволява в крайна сметка там, където наистина има желание от двете страни, това партньорство да бъде по-добре организирано, да бъде ориентирано към конкретни резултати
и всъщност да има ефективност, по-голяма ефективност. Така че по това работим в момента. Предстои тук, може би, до края на годината да предложим модели, които ще се опитаме в началото следващата година да пилотно да внедрим в няколко населени, няколко региона, за да видим кой от тези модели ще бъде най-подходящ да послужи като основа или да бъде предлаган като най-добра форма за партньорство на местно ниво. На местно ниво партньорството се състои между, казах, професионалната гимназия, фирмите от региона, но не на последно място и РУО, също така общините, може би областния управител, това беше резултат от работа на Консултативния съвет. Областните управители всъщност трябва да играят много съществена роля при определението на план приема и при организирането на образованието на места, защото в крайна сметка, например, при план приема, основният проблем е съгласуването на место между работодатели, общини, местни структури на централната власт и всъщност директора на РОО често няма административната сила да задължи да изисква, докато областния управител, като представител на централната власт на место, има тези правомощия по закон. И последна минута да ви кажа само как действа Консултативният съвет. Мисля, че това като организация е интересно. Казах ви, той е орган към министъра на образованието и науката, който се образува с негова заповед. И тук всъщност това представя един малък форум. Около 25 мисля, че са участници в момента. В форума имаше над 80 участника. И това са... Желанието беше тук да участват председателите на всички работещи организации, т.е. тези хора, които могат да вземат решение на място. Няма нужда от съгласуване на синдикални организации, има няколко фирми, има двама директори на професионална гимназия. Тук също са представени всички заинтересовани страни от професионалното образование като цяло. Към този Консултативен съвет работи секретарят, който всъщност е дирекцията професионално образование и обучение на госпожа Мария Тодорова. Тя също е орган на министерството, част от структурата на министерството, по-точно не е орган. И всъщност Консултативният съвет задава теми, които са значение за професионалното образование и обучение. Секретарятът ги обработва и формира конкретни задачи. И към дирекция професионално образование и обучение се формира една такава наречената ресурсна работна група, която всъщност е на практика работното звено, работната пчеличка. Тук участват експерти от институциите, които са представени в Консултативен съвет и могат да бъдат привлечени и други външни консултанти и експерти. И тук се изработват всъщност предложенията за решения. Ето, например, по темата, която ви казах, беше приета на първото заседание на Консултативен съвет да започне работата същинската с въпроса за enrollment, план приема. Как стана? Това се реши, секретарята разпредели задачите, ресурсната работна група изготви една обща схема, по която ставаше ясно как функционира в момента системата. Дирекцията предложи едни правила за организация на работа. Тук се обсъдиха с членовете на ресурсната група, направиха се предложения, разгледаха се примери от практиката по места, например РУО Враца има много интересни неща, които е разработило. И така се направиха предложения, секретарята ги разпространи до членовете на Консултативния съвет няколко дена пред заседанието и всъщност членовете на Консултативния съвет вече бяха подготвени по това как е протекла работата до тук и тук всъщност в рамките на 2 часа и половина беше достатъчно само да се вземат решения. И на практика съвета се председателства от министъра на образованието, господин Вълчев, той беше на място и направо каза какво ще направи още до края на седмицата. Мисля, че за пръв път имаме такъв действен механизъм, който е в състояние при добра подготовка и организация да може да улесни бързото предвижване и взимане на политически решения. Даже виждам тук един-два младшините на Консултативния съвет. Господин Йосифов, после може да кажете, да споделите опит. Това е накратко. Виждам, че времето изтече. Ще се радвам да говоря на ваши въпроси. И дано не сте много гладни преди обяд. Аз може би бих предложила да чуем и следващия презентатор, който дори казахте, че може да се комбинирате като теми и тогава да съберем всички въпроси, стига да не ви се налага да тръгнете. Така че ако сте тук, би било чудесно да съберем още въпроси. Чудесно е, да.